господа, сега ще играем на стражаря Паш. Аз съм Иван. Това са другите хора тук. Дами и господа, това е тръгващия момент, какъв ще бъде Максим. Стражара свети. Аз ще бягам, дами и господа, от тези. Бягай. Гониш. Аз ще бъда от бягащите, дами и господа. А Паши? Дами и господа, аз трябва да бягам от този човек, ето тук. Обърни се, бе! Е от този човек. Е от този човек. И от този човек, който е тук. Който се бяга от мене. Четирима сме. Ако искате аз да закрия. Да. Как бе ми точно той? И двамата. Това е... Мего! Дай господа, това почва! Абе, той си знае. Кой да знам? Какво? Господа, това е търгуващия. Сега ме викат при този... Метко ми се остава в брича. Ето го Максим. Здрасти, нема покажа. Това е Виктор. Това е Алекс БГ. Ако искате се абонирайте. Към мен и към него. Това е брат на Алекс БГ. Аз съм Димитър някой. Димитър БГ. Добре. Това е Митко. А това са момичетата. Шегувам се. Мъжна ширачета ли е пак? Идвайте, знам да го... И това са момичетата. Те са крият, защото Ето те са отзад. А това е човек, който не иска. Това е Вили. Ма трябва някой да отиде от тяхната, те са много малко. Ето това. Дила! Ние трябва да се крием. Да, бе! Аз се чувам да бях. Почвайте да болите, не трябва да бегаме. Абе, аз съм Апаш, бе! Аз съм Апаш. Айде! Дай, господа, аз бягам! Дами и господа, две тръгващи! Да бягаме! Дами и господа! Ето тук сме като нинджи! Къде да отидеме? Ама аз трябва да коментирам. Защо не бягаме? Аз ще бъда оператор. Добре. Чай, че обърна камерата. Ето па не моите. Дай на мен. Не, чакай. Дай, те се скри, бе! Имаш ли? Бързо сними. Дай ме, господи, аз бягам! О, Боже! Елате бързо! Господа, това е тръгваща. Чакай се, трябва да гоня. Много е трудно. Господа. Здравейте! Да. Аз се трябва да ме хванат. Ето ги. Ти Апаш ли си? Чисти кръст не съм Апаш. Не си Апаш? Не съм стража. Бъркал ти. Добре. Значи той е стража. И да бягаме! Там са! Там! Стражарска марка бомбата, ти си вече на стач. Стражар! Зафлюго. Дами и господа, ей тук този човек, ей тоя, ма направи да, казвай си. Навра. Ти се навра. Стражар. Да.
Ето го той е тук. Ето го. И ги е покарат работа. Тук сме бясната дружинка, пътуваме далечите страни и гоним някакви тапанари. Да. Като обой сме. И после ще видите. Ще видите как ги фанаме унес и... Не. Ще видите. Абонирайте се. на нашия клип и другия път ще видите как правим комедия на кварталната батка пародия. Да. И сега... Ние също имаме по-различно, малко. И довиждане от мене.